Здравейте хора от YouTube! Аз казвам Денис Печев, днеска съм си гледал някакви тролфейс. И да, днес ще гледаме смешни видеа. Без да се смея. О, да. На другото, следете Facebook страницата ми, в която искам да направя ревю на новия ми канал, всъщност сега. Той се казва Денис Гамес БГ. Пишете Денис Гейм БГ и първият канал, без снимка, е моя. Ето, това съм аз. В другия ми клипове, другия ми канал, в който снимам на Майнкрафт, снимам ефекти, снимам всякакви неща. И да, а тук Джин бъни с ябълка. Никога не го правете. Повярвайте ми, няма изобщо ви хареса. В който канал имам на първия клип 43 показвания. Вау! Да видим имаме ли коментари. Да, ама ние тук си говорихме с моя приятел Неди. Ели Милква е истинското му име. А в YouTube му името така. А между другото, наскоро разбрах, че ако напиша Денис Гамес БГ, може да се видя мои снимки от клипове и такива неща от Google, което наскоро го разбрах разбрах просто, да кажем. Чайтър се изпръва и така, че бейсна не ми работи и то... то не е в Google! Ти сериозно ли? Как мраза този. Значи пишем Денис Печев. И сега виждаме първото са клипове. Но после надолу виждаме изображения за Денис Печев. Ето. Това не е мое. Не знам защо е тук. Но това е мое. Това не е ли от... Това е от моя нов канал. Защо? Има снимки от новия ми канал. Да, ето. Това е от моя канал. Всичко това е от моя канал. Но без това. Не, това е мое. Това не е вече мое. Бин Бузълчан и Гарни Думбо не е мое, така че да не го натискам. Но ето, моята снимка, без снимка, където съм. Сега ми кажи, че това, ако ми прати това в моя канал. Мале, добре, че не ме прати в моя канал, защото ще да убия, който го е направил. Ето ми и моята снимка. Да, наскоро разбрах и това са части от клипове. Бъркам си в кота. Аз съм велик, бъркам си в кота. И да, тук мога да си видя моите части от клипове, даже от Акинатор. Ето, това е от клипа ми Акинатор. Който... имаше и на Дидо. Това е на Дидо от моя клас. Не, това е моя. Аз пък кога съм ходил в Недъра? Това даже не е от истинския клип. Да. И наскоро го разбрах това. И да. И между другото ще има линк за този канал. И следете Facebook страницата, там казвам кога ще има клип, кога ще го оттегля, кога ще снимам на живо, кога ще има клип в Денис Гейм БГ и такива. Затова исках да ви го кажа и до скоро!